4. Здраво, дечки, сега снимам най-ново видео са моят брат учат Mine Forest. Кай си, бе? Да, съм кай ще пукне TNT. Кай ще ти пукне TNT. Така нареченото. Имам ендре перле. Я още не знам. Имам ендре Послушам TNT тук и си го взям. Само две стрели. Един меч, една търска. Дървен меч ли са? Я едам на кай тебе. Леле, Колко една перото? ми дойде едно дечко. Уф, се спасих. Иначе те бе чичко мъртъв. А ти ли убите пак? Не бе избегав. Не, я па те видя фанна. Не паднах, ама фърли в ендър перъл. И кай се качи? Кай мене? Да, Леон, не. Имаш ли армор, бе? Само капче. Само капа. Качи се маме на коня, кой сонене. 100 души да се вземеме. Нема да не видела. Отида в средината и ке се зачука. И един го тепа. Не! Гутеп. Кай си ти, бе? Не те гледам я нигде. Ей, ти ще дойдеш на средината, я не си. Прекладен сме. Скокам. Немой. Дали я не те гледам нигде. Ама ти имаш ли ендър перъл? Едно. Аз съм му стрела, бе. У средината ли си? Ти кай си? Кай е средината? Ти си доймански мет ли си? Не, с дървен. Дали не имаш диамантски? Диамантски ли имаш? Не, он. Един друг. Един факински. Леле, кое куче, майка му. Абе, не мога да му средина. Абе, не те гледам, я жи ми се. Скокам. Не, скока, жи ти Бога, немой. Скокам, ти ме видиш. Не. Оти? Жи ти Бога, немой. Оти? Оти не. Ши не. Да ти. Не, кой... Една си, бе. Кай си? Кай си? Айде дой. Нямам ендър перъл да го изпотрошим. Чей сакам ва доле кучево да го изтепам. И одам, тале посака ми сретя. Аз ти омамна. What the fuck? И аз, имаш ли ендър перъл? Нямам, бе, ми падна. Ще едно тепав. Царсо. И аз еднъж го мамнах с стрела и ти за танк зарели. Абе, той гол шо беше. Па даде? С диамантският меч. Да. И па? И аз той го мамнах в него средината. Хайде иди. Нямам ендър перъл. Сега аз ще взема от тук. Чакай, баба нещо ме вика. Кажи, баба? Само за 2 минути те дам да снимам видеото. Баба па ти пашо сакаш да не се. Се джитна ли? Не. Правам дупка. Не съм вземам от там палетичи. Не, вземам. Я две чекам да победам. Но кучено ме нервира. Едно, two. One, two, three. Замлам ли? Или не, тейки ти от. Мислям за Маме, ти. мала кучено. Секси едно. Имам голден апле. Кай си бе ти, маймун? Ай, you hear me? Voglio gaia su tua strada.
Има фаца на Стив. Айде ти. Стрелата! Как ти? Дечко, но има фаца на Стив. Имах ли стрели? 4. Стрела? Не. Ти. Да. Ей, кая е то честот? Го скърши ли? А? Ги взема ли работите? Го скърши. Но и Ако това с ти е него риба. стрели. Таля ми това второто видео. Ти викаш and I am going и аз викам fishing. Мавни го пичка, момиче. Тале! А ти Ендър Перъл с ли фърляш, шо ли фърляш? Тале, жити бъл. Аз знам, шо ти не. И ми се потроши работата, нямам нищо. Айде, смееш ли да мамнеш? Чакай, да мамне. Защо пядърче се прави много? Алекс, зафи, ке ме погоди, пошо и да ме погоди. Защо пядърче? Не ти да нападне жена. Да нападне. Ще го скапа. Ти ли? Имаш ли голден apple? Златно ябълко. Знам шо е. Не мора да ми обясниш. Ти си неандерталец. Леле, го потроших мечът. Ох, добавя. Той диамантският. Той се с него отиде. Няма само 4 стрели на А ти го бутна ли? Защо пред мене стоеше и аз позади со меч бам и го тепав, ама работите му изпопая. Защо на му си... Я и ги взема. Я, ако съм на кино и нам Алекс да се вика. Уф, за малце ти отидеш, братче. Две дърти имам, друго нищо. Шо е, маймуне, абе, шо не отидеш киной? Пази! Мама со снег! Не му помага, бе? Ти затова ти е така. Абе, айде! Пичко, мечи ме. Айде, бе, дой, маймуне, айде, бе. Сега ти си стои. Дима Фендър Перъл, кай на го че отиде в фонда. Ама зажалнявам. Видео ми дой! Да бе умре, леле, мечи му. Ту ще 3 сърци не му остана. Го тепа ли? Видео, леле, ке му патосира, бе. Имаш ли ябълко? Леле, не ме гледа. Задно го сум... да не го мам. Ево си отиде. Се ме бара. Шо е, бе, маймуне? Айде, бе, дой. Шо пис? Не ти давам тебе пис. Ти направам вака. Сострели го, мама. Меч, кай ти е? Не се потроша. Шо, но не и те ти му се джитнам. Шо, мале, почна.